Настъпи вечер, преди да изживея деня. Серхан Яваш. Не видя сълзите ми, нарани сърцето ми. Синем Юстуфан. Очаквах безгранично щастие, Йозлем Ялмаз. а получих болка за цял живот. Денис Гьокчер. Остава ми само едно – да те забравя. Алие Озунатан. Ахмет Ус. Бура Гюлсой. Хакан Ван Лъ. Айлина Расъл. Мерт Явужджан. Дидем Яланай. Хюсейн Ерканлы. Анıl Çelik. Денис Курт. Айча Шахин. Айла Алган. Фикрет Хакан и други. Музика Карач. Режисьор Джем Табак. Незабравима. Излизаш ли? Ще се поразходим. Не мислиш ли, че трябва да поговорим? Искаш да говорим ли? Много ли го искаш? Защо викаш? Защо каза на баща ми, че Еда и Толга не са женени? Помислих, че трябва да знае. Днес ли? Точно в този момент. Така ли? Животът ни е пълен с лъжи. Исках да се отърва от една. Всички страдаме заради тези лъжи. Тайните съсипват живота ни. Трябва да сложим край на тази игра. Не мислиш ли? Престани. Всичко си има време и място. Няма значение. Постигна целта си, Мелда. Какво има пак? Не тръгвай. Защо? Ще стане още по-зле. Не чу ли какво каза татко? Не. Искам да запомниш едно. Аз не те обичам. Знаеш го, но си затваряше очите. Никой не може да промени това. Спри да създаваш проблеми на всички. Да, моля. Трябва да поговорим. И то веднага. Чу какво каза баща ми. Чу и думите на татко Фейас. Всичко е много ясно. Няма за какво да говорим. Ще излезеш ли? Или искаш аз да дойда при теб? Не можеш да го направиш. Ще те чакам на кея. Еда, излизаш ли? Къде отиваш по това време? Имам работа. Отиваш при него, нали? Ще му изясниш ситуацията.
И аз ще дойда. Стига глупости. Да, скоро ще се оженим. Наистина ще се оженим. Ще бъда твой мъж и баща на Ямур. Заедно ще... Толга, спри да си въобразяваш. Ти си мой приятел и ще останеш такъв. А колкото до брака ни, Кажи, какво мислиш? не ми се сърди. Разбери ме. Не мога да ти дам любов. Аз обичам друг. Сърцето ми е негово. Знаеш това. Приеми го най-накрая. Госпожо Еда, викали сте ме? Ще изляза за малко. И Ямур спи. Оставих мляко в шкафчето й. Не се тревожете, госпожо. Няма да се бавя. Къде отиваш? Излизам. Това го виждам. Питам, къде отиваш? Отиваш при Харун. Не мога да повярвам. Дори след случилото се днес пак не го оставиш. Знам, че не ти пука за мен, но не те ли е грижа за баща ни и за татко Феяс? Да не искаш да убиеш някого? Мислиш единствено за себе си. А ти? Защо все още си тук? Все едно, че нищо не е станало. Защото искам да те спра. Нараняваш всички. Кого заблуждаваш, Мелда? Ако беше така, нямаше да им кажеш, че не сме женени. За добро или зло, застанах срещу всички, заради дъщеря си. А ти? Кажи какво целиш? Отмъщение ли? Това ли е? Никъде няма да ходиш. Ако аз не отида, Харун ще дойде. Ще отведе и мен, и Ямур, и нищо няма да го спре. Това ли искаш? Знаех си. Изглежда си се пренесла в света на мечтите. Дойде ли? Тук съм от 2 часа. Стига, преувеличаваш. Добре, добре. Хайде кажи, защо ме извика тук толкова късно? Ще излезем на разходка. За риба ли отиваме? Ще ти покажа къде искам да се омъжа. Ето там. Не мислиш ли, че избързваш малко? До вчера го проклинаше. Какво се промени? Знаеш, че обичам Бату. Наистина му бях сърдита. Не бях сигурна в чувствата му. Беше безотговорен. И какво се промени? Бату си е същият. Вече не се съмнявам, че ме обича. Значи те е заблудил. Не, Малко хубави думи и обещания и веднага се съгласи, нали? не сложи лекарство в питието ми. Говорим за човека, когото обичам. Ами ако ти го обичаш, а той само се преструва. Чакай малко. Нали бяхте приятели с него? Постоянно го хваляше. Защо промени мнението си? Изглежда, че не искаш да сме заедно. Нищо подобно. Просто не искам да бъдеш нещастна. Това е. Престани да се съмняваш. Той е много добър човек. Няма си никого. Сам е на този свят. Брат ми е единственият му приятел. Жената, която го е отгледала, е починала. Няма нито един хубав спомен от миналото си.
Представи си какво е чувството да си израснал сам на този свят. И двете не знаем какво е. Не можем да знаем как се чувства той. Сигурна съм, че Бату би дал всичко за семейството си. Стига толкова драми. Да се върнем към романтиката. Хайде, покажи ми мястото. Харун? Как можа да го направиш? Харун, аз... Каза ми, че с Толга сте женени. Скри истината, дори когато бяхме толкова щастливи. Какво си въобразяваше? Кажи. Трябваше да го направя. Това не е отговор. Как можа да скриеш от мен? Имах право да знам. Разбирам, че си била принудена да излъжеш семейството си. Но как можа? Как можа да излъжеш мен? Не ложи се. Защо? Каква е причината? Отговори ми. Какво друго криеш от мен? Какво има между теб и Толга? Нищо. Вече ти казах. Пак ме лъжеш. Видях ви. Целувахте се. Целувал ли те и преди? Полудя ли? Разбира се, че не. Казах ти, но ти го мислеше за приятел. Винаги си го знаела. Знаела си, че е влюбен в теб. Как можа да го кажеш? Какво искаш да кажа? Искам да ми повярваш и да ми се довериш. Да ти вярвам. Позволи му да те целуне. Удари му шамар. Видя ли? Чакай, Пусни ме. ще ми кажеш всичко. Остави ме. Няма да говоря с човек, който не ми вярва. Кажи ми всичко. Няма да ми заповядваш. Няма за какво да се оправдавам. Говориш с майката на дъщеря си. Как можеш да не ми вярваш? Как смееш? Полудявам, когато те видя с друг мъж. Фактът, че живееш заедно с него, ме убива. Да. А като се държиш така, убиваш любовта ни. Не разбираш ли? Няма с кого да споделя мъката си. Много ми липсваш. Останах сам. Проблемите са си само мои, но можеше да бъде и по-зле. Еда е тук. Затова и аз ще остана тук. Отиде при него, независимо, че те видях, така ли? Добре, да. Добре, сестро. Изпроси си го. Сега е мой ред. Харун никога няма да е твой. Ще страдаш всеки път, когато видиш този пръстен. Май си много ядосан. Сътресенията и шоковете не те оставят на мира. Нали така? Изчезва и не си търси белята. Белята е второто ми име, Харун. Ще ти харесат. Много са добри.
Мъртъв си. Господин Харун, моля ви, извикай охраната. Господин Харун, успокойте се. Пий ме колкото си искаш. Никога няма да се отървеш от мен. Изкарай го навън. Хайде. Ще те убия. Господин Харун, успокойте се. Наранена съм. Баща ти ме огорчи. Дори ако беше казал, че не ме обича, нямаше да ме нарани толкова. Как е възможно това? Ние се обичаме толкова много. И двете знаем, че баща ти е единствената ми любов. Знам, че няма да погледне друга, освен мен. Устните му няма да целуват друга. Един подпис не може да застане между мен и баща ти. Нищо не може да ни раздели. С баща ти сме свързани завинаги, скъпа моя. Да не записваш безсрамните си постъпки. Върни ми го. И двете знаем, че баща ти е единствената ми любов. Знам, че няма да погледне друга, освен мен. Устните му няма да целунат друга. Един подпис не може да застане между мен и баща ти. Не те ли е срам поне от дъщеря ти? Да не би да се гордееш с това. Повдига ми се от теб. Добре, скъси го. Какво ще промениш? Сърцата ни са свързани. Можеш ли да ги откъснеш? Можеш ли да изкорениш любовта, която чувстваме и която ни свързва? Не бъди толкова сигурна. Харун не би докоснал друга. Аз как забременях? Не бяхте ли влюбени и тогава? Какво има? Изражението ти се промени? Да не си спомни нещо неприятно? Обаждаш се точно на време. Говорихме точно за теб. Защо не дойдеш? Ще ни оставиш ли сами, Мелда? Искам да говоря с Еда. Какво? Да ви оставя сами? Що за нахалство? Аз съм твоя жена, Харун. Стига толкова, Мелда. Защо не искаш да разбереш? Винаги съм те уважавал. Независимо, че не бях влюбен в теб, ти предложих да се оженим. Но ти не ми отговори. Запознанството ми с Еда беше случайност. Такава е била съдбата ни. Тя промени живота ми. Показа ми какво е любовта. Забелязах, че светът около мен е различен. Влюбих се в нея до полуда. Ами аз? Не помисли ли за мен? Заради теб напуснах Еда и се сгодихме. Добре, а после? Защо се върна при нея? Не разбираш ли? Сърцето ми е нейно. Вие сте тези, които не разбират. Не видяхте ли състоянието на баща ми? Човекът, когато мислех за най-непоклатим на света, потъна в земята от срам. Да не мислиш, че не го осъзнавам? Точно за това си замълчах.
Това нищо не променя. И ти знаеш кой е отговорен за всички тези нещастия. Стига, Мелда. Аз съм виновна за всичко. Това ли искаше да чуеш? Най-сетне. Значи го приемаш. А ти приеми това. Сега носиш този пръстен и приех да се оженя за теб, благодарение на Еда. Иначе щях да замина с Еда и детето. Тя страда много, за да защити теб и семейството ви. Направи всичко възможно, за да се отдалечи от мен. И заради кого мислиш, че го направи? Заради теб, заради баща ти и майка ти. Не можеш да виниш Еда заради това, че не те обичам. Вече няма нужда да говорим за това. Да. По-важното е какво ще стане сега. Или какво няма да стане. Докато нося този пръстен, Харун е мой мъж. И двамата запомнете това. Да. Докато носиш този пръстен. Добро утро. Добро утро. Водата лековита ли? Моля? Легнал си до басейна. Раните ли си лекуваш? Смешна си. А ти си ранен. Какво е станало? Много си любопитна. Ти няма ли да ме попиташ, ако ме видиш с рани по лицето? Защо спиш на шезлонга, след като имаш дом? Интересувам се от историите на хората. Моята история е скучна. Не става за филм. Не ме разпитвай. Мисля, че твоята история е най-интересна от всички. Само защото съм заспал тук? Откри семейството си след толкова години. Заживя с хора, които никога не си познавал. Чудиш се как съм се съгласил на това. Да, разбира се. Не е много лесно.
Не можеш да отречеш истината. Значи е много сложно. Точно така. Можеш да се опиташ да ги опознаеш. Дори може и да ги обикнеш. Или да ги намразиш. Или да ги намразиш. Биологично си свързан с тях, но това не е достатъчно. Кръвната връзка е само началото. Значи е едно ново начало, нали? Добро утро, Толга. Добро утро. Чакам те от 2 часа. Къде беше? Говоря си с Толга. Извинявай, Толга. Трябва да отидем в ресторанта. Ще си говорите някой друг път. Добре. Довиждане. Довиждане. Ало. Да. Как си, мила? Ще се оправя, мамо. Всичко ще е наред. Не се тревожи. Как да не се тревожа, дъще? Вчера се видях с Мелда. Когато вие страдате, страдам и аз. Ти и татко няма да страдате повече. Взех решение. Какво решение? Не разбирам. С кого говориш, мамо? Ние с Толга ще се оженим. Ще се ожените ли? Да, мамо. Той се върна. Ами, Харун, какво казва той? Никога няма да го позволи. А какво ще направи? Нямаме друг избор. Невъзможно е да сме заедно. Само ти можеш да ме разбереш. Защото си ми майка. Кой друг би разбрал сърцето ми? Никой. Защо всичко се промени така? Вчера татко дойде. Говори с господин Феяс. Те искат аз и Толга да се оженим. Ти какво мислиш, Еда? Наистина ли искаш това? И за мен това е най-доброто. Ще се омъжа за Толга. Трябва да затварям, мамо. Пак ще се чуем. Добре, скъпа. Поздрави от Ферда. После пак ще поговорим. Целуни Ямур от мен. До чуване. До чуване. Добро утро. Добро утро. Говорих с майка си. Чух. Каза и, че ще се женим. Сигурна ли си? Имам ли избор? Значи, подлецът пак те нарани и те остави сама с проблемите. Свърши ли всичко между вас? Да, ще се оженим. И всички ще бъдем щастливи. Мамо, казваш, че няма нищо, но изглеждаш много тъжна. С кого говори? Няма за какво да се тревожиш. Новините са добри. Така си мисля. Моля те, Ферда, позволи ми да си помисля малко, моля те. Остави ме. Добро утро. Какво търсиш тук? Мислех да отидем заедно на работа. Днес имаме среща с норвежките инвеститори. Предполагам, че скоро ще получим доклада на данъчните инспектори. Очаква ни много натоварен ден. Трябва доста да се потрудим, за да се справим с всичко. Донесох ти костюма. Защо го правиш?
В момента съм тук, за да защитя работата си в Арсланла Холдинг. Тук съм, за да защитя дългогодишните ни усилия. Холдинга за мен не е просто фирма, а мой дом. Няма да позволя да се разпадне. Познай колко ще бъде глобата на данъчните. 100 милиона? Повече. 200? Бату, аз съм замесен в това. Повече. Сигурно няма да е 300 милиона долара. 386 милиона долара. Това е невъзможно. Така е с данъците, Бату. Глобите са много големи. Норвежците идват днес, нали? Идват за последен път. И италианците са на път да се откажат. После ще делим всичко. Едно за теб, едно за мен, 1000 за теб, 1000 за мен. И така нататък. Ти си болен. Не повече от теб. Здравей, мамо. Мелда, как си, дъще? Добре съм, а ти? Добре съм. Еда се обади. Толга се е върнал и ще се женят. Вярно ли? Да, вярно е. Ще се омъжи за Толга. Добре, но... Не са деца, мамо. Сигурно им е дошъл умът в главата. Особено този на Еда. Сега трябва да затварям. До чуване. Ще подам документи и за Ямур. Трябва ми актът за раждане. Но аз не съм и вадила акт за раждане. Защо? Не ми остана време. Добре, аз ще се погрижа за това. Благодаря ти. Довиждане. Донесох ви документите. Остава час до срещата ви с норвежците, господин Харун. Добър ден, инспекторе. Обаждам се във връзка с разследването. Имаме заподозряна, която отговаря на описанието на жената. Бихте ли дошли в болницата? В болницата ли? Прибита е до смърт, намерихме я на пътя. Състоянието й е тежко. Имам много важна среща. Ще дойде след това. Когато дойдете в болницата, се обърнете към полицаите на смяна. Добре, благодаря. Приятен ден. Толга? Кога ще изпълниш обещанието си? Какво? Кой от нас има Алцхаймер? Госпожо Садет, Вземи тези цветя. Значи наистина искате да си направя ДНК тест? Мислех, че сме се разбрали. Спешно ли е?
Да не те е страх от резултатите? Ще изгубиш богатството си. Можеш ли да спиш спокойно? Не ме е страх, просто имам много ангажименти напоследък и... Вземи това. Какво е това? Косъм на Феяс. Не се тревожи в болницата. Ще ти обяснят всичко. Донеси ми резултатите. Значи ми вярвате и няма да се усъмните в тестовете? Да, вярвам ти. Имам ти безкрайно доверие. Ферда е сготвила любимото ти ястие. Забравих млякото. Не искам. Джемил, не можеш да седиш тук като някой бездомник. Ти имаш семейство, скъпи. Знам, че си много ядосан. Но виж, Толга се е върнал. Говорих се, да. Решили са какво ще правят. Каза, че всичко ще се оправи. Върни се у дома, Джемил. Моля те, не ни остави без мъж в семейството. Значи всичко ще се оправи. И ще продължим да живеем както до сега, така ли? Каза ли ти, че вчера се видях с господин Феяс? Разказа ли ти как се изчервих пред него, исках да потъна в земята? Горкият човек още мисли, че е дядо на бебето. Заради безсрамието на дъщерята й се наложи да излъжа. Не можах да кажа истината. Задушавах се от срам. Така ли ще се оправят нещата? Ти не знаеш това чувство. Да се срамуваш. Джемил, аз... Излез от тук. Не искам да ви виждам. Вземи това. Вече не искам нищо от теб. Нито от теб, нито от дъщерите ти, които ме лъжат. Стойте далеч от мен. Вече не съм ви никакъв. Умирам от вълнение. Ще бъда много заета около откриването на ресторанта и сватбата ни с Бату. Ще бъде динамично лято. Хайде да изберем сватбен букет. Прекаляваш, Ниса. На здраве! Бату, каза, че няма да идваш. Отложиха срещата, мила. Исках да съм до теб. Избрахте ли цветя? Скъпи, реших да използваме рози. Много ли е банално? Но наистина са страшно хубави. Не са хубави, колкото теб. Стига, всичко трябва да е перфектно. Ще бъде. Не се тревожи. Говори ли с брат ми? Все още не. Ти ли имаш алергия? И Едже кихаше точно като теб. Вземи. Благодаря. Не мога да повярвам. Надявам се да не е заразно. Много се надявам. Пак ли се развърза? Не съм ги вързала добре. Чакай малко, момиченце. Имало две зайчета. Изгубили се. И когато се намерили, никога не се разделили. Защото били брат и сестра. Майка ми ме научи на това.
От тогава знам как да си връзвам обувките. След като вече обувките са вързани, нека пием кафе. Да, хайде. Да, моля. Разбрах. Продължавай да наблюдаваш. Ще дойде по-късно. Не искам грешки. Госпожо Еда, Да, бихте ли се подписали? разбира се. Благодаря. Приятен ден. Благодаря. Прости ми, Харун. Преводач Джемиле Алиева. Ролите озвучиха артистите Милена Живкова, Десислава Знаменова, Нина Гавазова, Даниел Цочев, Любомир Младенов, Симеон Владов. Тон режисьор Петър Пейков. Режисьор на дублажа Анна Тодорова. Филмът е обработен в студио Доли.